Бурята разкъса всички платна, с изключение на едно единствено резервото. По-късно го разкъсаха и него, за да увият мъртвите тела на морето. Не знам, рода ни е такъв, че майка ми, баща ми, брат ми, аз, виждам и сина ми сега. Рано побеляваме, така нещо. Така ли, към 40 вече. Добре, обаче аз, нали, така като енергичен човек, непрекъснато, като бързам, нещо притичвам, правя разни работи. И вече така съм напълно побелял. И майка ми, Бог да я прости, ми каза, Гаро, много те моля, повече да не бягаш по улиците. Викам, защо, бе, малко? Бързам, искам. Не дей вика, защото хората като видят човек с бели коси да бягат, мислят, че нещо лошо е станало. Това бягането е за черни коси. С бели коси е ужас, изпитват хората, някой ако бяга по лица. И все още не мога да се справя с тази история. Два гигантски кораба се разминават на косъм в морето. Единият капитан крещи на другия помощника с рупора си. Какво правиш, бе? Искаш да ме удариш ли, а? Другият вика, съжалявам ви, брат, че ама въглата съм вдигнал в последния момент, следващи път. Сега няма да може да стане. Са едни истории, които са малки парчета в живота. А фотографията, но не знаете, че малки парчета хартия, на които има такива парчета живот като пъзел. И ако събереш всичките един ден, ще видиш един друг живот цял, който е не само твой. Може би е трудно да се разказва, но и друг път е ставало дума. Една цяла изложба от 100 фотографии. Средно показва една секунда от света. Защото се прес по една стопна от секунда, дали колко се снима. Лежах в тревата, а една боболечка по ръката ми проверяваше дали съм жив. Помръднах. Тя се тръгна с облегчение. Не е поезда. Има и наблюдение върху живота. По някои неща смятам, че приличат на фотографии, тъй като и думите могат да рисуват. Само че в тях има повече действие, отколкото в една снимка често. Може би сега не знам вече колко снимки се правят годишно по света. Преди 20 години бяха 4 милиарда и нещо. От това, което се смята, какво се снима, филми, копия, любителски работи, професионалисти, всичко. Сега с тези цифрови камери, сигурно е 40 милиарда, ако не и повече. Всеки снима до припадък. Е, представете ли си в такъв океан, визия, снимки, някой да обърне внимание на снимките. Не говоря за себе си, че толкова хора искат да направят нещо хубаво. С какво трябва да се преборят? В среднощният автобус любех с очи момичето на отсрещната седалка. Когато и се наситих, я целунах по очите. Тя се събуди и слезе на следващата спирка. Често пътувам нощно време.
и винаги има красиви заспали мисли. Да бе. Та, ако мога да кажа на тези, които сега искат да се занимават с това, което аз много време. Значи първо е важно ти да си някой, който може да акумулира света, нещата. Да си достатъчно интелигентен и образован човек. Това не означава непременно диплома. Искам да кажа човек да се е докоснал до така върховете на човешката философия, на историята, на изкуствата. И тогава да можеш ти от един много добър зрител или да се превърнеш и в автор, или в творец. Думата творец е... Той има един творец с голяма буква. Но понеже хората, които занимават с изкуство, правят, което и той е правил. Да създадат нещо от нищо. Какво значи нищо обаче? Нищото е това, което не го виждаш, не го усещаш, не му обръщаш внимание. Не, че го няма. То е пълно с хиляди красиви и отвратителни работи. Но за някой това е нищо. Когато бях по-млад, си казах, добре, защо се занимавам с фотография? Можех с нещо друго, нали? Както и съм опитвал. Ами като че ли ми се искаше, сега чрез снимките си друг път по друг начин, да спра един такъв отминаващ човек. Той е слепец с отворени очи. И да му кажа, спри бе човек, спри малко. Виж какво нещо подмина. Това е невероятен урок в учебника на този живот. Да, виж какво отмина. И мисля, че по-късно, чрез работите си, надявам се само, разбира се, пък и не само аз, и всички хора, които са го правили, и то безупречно, това са хиляди безупречни фотографии по света, които им свалям шапка и ги обичам. И те са правили също. Спри бе, човек, ела да видиш. И той тогава се връща. Само, че в залата и в живота не е едно и също. Един човек си поръчал снимка при стар фотограф. Когато дошъл да се я получи, видял, че е тъжен на снимката и попитал: майсторе, що си ми изкарал на снимката толкова тъжен? Фотографът отговорил: за да не изглеждаш смешен, мой човек. Да. Да, тук някъде пишеше, каква е тази максима око за око, зъб за зъб. Допълнението на Гаро Кешан отдолу е, освен ако не си без зъб слепец. Тая максима не важи. Аз не претендирам, че това е правилно така око за око. Но ние говорим, че трябва да виждаме. И ако, не, ако виждаме, поне да го осмислим по някакъв си начин и да потърсим чрез това, което правим, своите приятели. Не искам да кажа съмишленици, защото там има някоя друга мисъл за покрава. Приятели. А приятели може да има всякак. Но най-страхотната и най-красивата приятелска група е на добрите хора. Те не е задължително да са всичките супер умни. Да си добър е най-висшето качество. Тоест, там някъде хората на изкуството се обожествяват не само чрез това, че творят. Те са добри хора всъщност. В бита си може да не се чака така, но в откровенията си, истинските, са много готени.
И така, тези, които биха искали да се занимават с нещо, трябва да проверят дали са такива. Защото ако не са, вижте аз не. А как се проверява дали са добър рецепт, няма. Най-вероятно е другите да го кажат. То е някаква обществена терапия, нали? Няма някаква група от хора, ще кажат да, този известен човек. Особено зад гърба, ако го кажат. Така казваше дявно. Та това е някакво ми като обществено мнение. Не, това е малко мнение такова. Малка група хора. Може да са ти приятели, ама зад гърба ти. Ако се чуят добри думи. А точно тези думи човек рядко ги чува. Ако е нещо кофти, веднага ще му снесат. Обаче, ако е нещо хубаво, никой да ти каже. Може някой да се обади, другите да премълцат така леко за... Все по-зловещи стават оръжията, все по-безпогрешни, все по-далеч се смаляват сърцата на войниците. Присилват се без милост зениците вече вещи да раждат смърт, преди друго да се родили. Май, това го писах, когато сина ми беше в армията. Защото човек забравя за своята служба. И да говорим за фотография, това е само едно средство. То, разбира се, специфично. Днес на моите студенти в университета се мъчех понякога да им казвам, че средството има свои закони. Някак. Може да ги нарушаваш, може да ги спазваш, може да не ги спазваш. Но то средството изисква занаята, начина по който ти говориш, твой език изисква да го владееш. И колкото по-добре го владееш това средство, толкова става по-добре. Има фотографи, които искат да правят снимки като живописците, както си правят картината. Нищо не им пречи, може да направят. Обратно, художници, които искат да нарисуват една снимка, такъв суперреализъм да сложат там, на което му казваме не супер, а хиперреализъм. Защо е така? Вижте сега, и студентите го знаят. Аз се хваля с тях, защото те са много. Че Гаро Кешиани ми е казал точно този пример, който сега го казвам на всички, защото аз мисля, че всеки може да запише студент, когато си иска. И браснарското нощче, и брадвата са режещи инструменти. Обаче много е тъпо да се бръснеш с брадва и да се мъчиш да отсечеш един дъб с дуй браснарско нощче. Просто специфика да го изисква, да го ползваш по предназначение. Художника бесува в своето ателие. За него това ателие е космос. Там няма стени, няма нищо. Най-далечното място е граница на неговата фантазия. При фотографа обаче не е точно така. Някой би казал, спорвам, мога в една стая цял живот да снимам и винаги ще направя снимка. Можеш. Аз пък неща да стоя в тая стая и да си фантазирам тук. Искам да срещна онази непозната фантазия навън и да се шашкам от нея, да се радвам или да се потискам. И отивам там. Даже в ателието ми, като идват различни хора, пак те идват отвън. Те не са родени тук и не стоят в главата ми. Не. Щастливия майстор на ковчези. Ето снимка, която как да я видиш сега, ако си стоиш в ателието, няма да има тази снимка. Малко почивка да се едем, викам, защото ми се пие една глътка. Бледнеят спомените, все по-бледо става челото ми. И светляват очите ми. Косата ми е вече скреж. Тялото ми се подготвя за битка с мрака. Ама
Мен като фотограф много не ми пука, защото половината ми живот да не е, ама голяма част е много тъмно, така че... И не, не, най-много да ми турят. Един фенер там. Мога да се оправя по-лесно. Ти знаеш, че Краси Машев, моя приятел, всички трябва да го знаят, защото той е един блестящ сатирик и писател и приятел. Когато го помолих да ми напише епитафията, вече виж как беше, побелях тук вече. Кой знае какви глупости ще пишат нещо там. Или нищо няма да пишат. Да вземеш да ми измислиш приживе. Ние, арменци, грузинци, преди някои работи си вземали мерки. Ето го е. Да. Е, и той така се натъжи, като нема карай такива работа да прави. Марш в другата част на кафенето и да се върнеш за 5 минути с епитафията. И той много начумерен дойде и я каза, така че аз сега мога да я кажа, той е автор. Той епитафията гласи: все още съм жив, но като негатив. Абе, къде да знаем, че ще се появи цифрата фотография, нали? Имам си деца, с които се занимавам. Учим се на фотография. Та имаше някакъв журналист, дойде да ги пита, на какво ви учи Гаро Кишин. Те се спогледаха и в един глас отговориха. На свобода. Как? Защото човек трябва да се учи на свобода. Тя не е така някакво зададено нещо от движение. Не е някаква глупост, нали? Та... Това тефтерче, че тук пише, свободният уважава чуждата свобода, а робът я мрази. Затова ние в тази държава, в тази ситуация, с нашите всичките гърчове и мъки, лъжи, кражби, сълзи, трагедии, трябва да знаем, че тази история, която ние се представяхме, че свободата е напълно достатъчно, за да бъдем щастливи, излезе един балон, деца пукна още преди да се е надул до края. Защото ние се държахме като робите. Робът не знае какво е свобода. Това априори мрази, защото като го няма, мисли, че това е някаква гадна привилегия. Свободата е състояние на духа, състояние на всеки един човек в обкръжението, в което живее, като мярка, като поведение, като именно уважаването на чуждата свобода носи мярката на свободата, а не само ти. Или то тогава се превръща веднага в диктатура. Няма значение. Ние, робите, представляваме една безкрайна общност от малки диктаторчета, които мразят, не искат другите да имат нищо, ако може той само да има, защото той е пострадал. Този народ най-накрая има нужда да влезе в свяст. Ако бях от ДПС, щях да кажа Кендине Гелбе Хамлет. Ела на себе си. Обаче не съм. Но искам да кажа, че за да ме разберат всички гласоподаватели, скоро правих един плакат, на който отдолу на турски писахме заедно с вас, защото някой не мога да читат друг език. Но това няма никакво значение. И в Америка има такива групи от хора, които имат всякакви свои интереси, но те си обичат държавата като цяло, защото точно тя им е подарила това, което те са нямали, когато са отишли там. Свободата. Обаче, ако отидеш в Америка с фотоапарат ли, какво ли там, няма значение, защото аз така ходих. Видях, че свободата не означава. Не означава някакви свободи и глупости да се правят, нали? Всички уважават закона до безкрайност. Говоря за средното ниво хора, където аз попаднах. Аз най-горе не мога да отида и най-долу също не мога. Но посредата, когато на нас не липсва, изпитват изключително уважение към закона. А защо, се пита? Защото този закон, когато те уважават, първо уважава тях. И им дава шанса да живеят като хора.
имат си някаква работа, може би скучна, може би монотонна, може би твърде напрегната, но получават достатъчно пари, за да не ги е яд, че работят. Ние тук, каквито и пари да бъдеш, той го е яд да работи, защото имаме максимата и той работа, ако е професия. Май. Не е така. Не. Аз сега тук седа на този свободи и раздам някакви правосъдия и права, обаче това не е вярно. Това е една проповед, която измислихме в това студио. Барон Кешишан измисли, да. Не си спомням ден, в който да не съм проронил сълза. И сега разбрах. Светлината от тях е строяла. Казвам го, защото непрекъсно ми текат сълзи, като карам колелото от студа. И един от мясъци получавам, нали, така са слепителни. Хората си мислят, че нещо много тъжно не е. Всъщност то е, но едва ли е, като карам колелото. Добрият човек вижда чуждото страдание, може би. Защото може би и той го е изстрадал. За да станеш добър човек, като че ли има нужда точно и това страдание да го знаеш какво е. Защото майче той е мярката за познанието в един момент. И при фотографията, и при човека, който вижда, и този, който не вижда, е така. Някак, как може такова интересно нещо? Ами викам, ние бяхме заедно, бе, човек, когато ги правихме тези снимки. И виждането е в основата на този артистизъм при изображенията, които се изявява. Там може да бъдеш посветен или просветен не само в фотографията, но и във всичките други съпровождащи изкуства. Може да прогледнеш от книгата. Та не е направена за слепци, не е такава азбуката. Преди малко гледахме една ръкописна книга, където се възхищавахме на една буква, как е завъртяване само. Каква красота. И то да... малко дете. Значи те са виждали и знаели повече, отколкото предполагаме. Защо? Защото баща ми казваше, така е, когато един чете или слуша музика, или учи, или се занимава с едно нещо, или се посвещава, или просвещава, другите престои време натискат слугините по кишета. Ето там тръгват разликите в посвещение и просвещение. Времето се иска своето. Но, да се върнем към фотографията. Защо фотография? Какво значи фотография? Това е светлопис, така ли? Пишеш на светло или пишеш със светлина. Е, че ние пишем със светлина физически, обаче за да видим нещо, не трябва светлина. И фотографията често пъти е, така, може би, пример как светлината и тъмнината съжителстват в така симбиоза, че накрая на светло излиза една мрачна снимка. И гледайки я ти кажеш, Боже, това е истина ли? Може ли да има такова нещо? Да. Изглежда може. И... за тогава вече има послание в причупване. Има послание, непременно има, защото се изглежда в тъмното само. Светлината може да рисува. Космоса около нас е тъмен. Ние сме някаква фотография тук, като цялата планета, осветена със светлосенките си, с всичко, с психологията си, визията си. Нагоре пак е тъмно, като в лаборатория. Кой е фотографа, обаче там горе е, никой не знае. Може и да няма. Може да е умрял отдавна. Този фотограф, дето да е направил тази картинка тук и ние сега цял ден стоим в тази рамка и се чудим какво кино да направим, какъв театър да се измислим или какъв зум. Вижте, още малко се заключи, няма това, няма така. Спокойно, няма къде да отидеш. Айде, сега е номера, това е. Дай да сам да ни падне. Няма да падне човек. Вчера в краката ми падне. Така, група. Наистина, ние забравихме напоследък
да се занимаваме с преговор на материала. На времето, когато минавахме от един клас в друг, винаги в началото имаше преговор от предната година. Да им какво се спомняме, нали? И сега много често все повече би се иска това да бъде правило и поведение, защото в някакъв области то се прави, разбира се. Говорим за литература, за не знам си какво. Обаче, на мен ми липсват сега, да кажем, старите майстори, български фотографи, художници, да се възхитя на това, което те са правили, защото то наистина е сериозно нещо. И аз не съм, който ще го коментира. Но ми липсва. А пък и един млад човек, откъде да се учи? Сега от... Не е нужно да гледаш в чинията на съседа си. Там няма нищо. И той е като тебе. Назад или напред е по-интересно. Нищо ново на света е казано, нали? Нищо ново, ама за всеки човек. Болка, радост, любов, смърт е чисто ново нещо. Чужите обяснения нямат стойност тогава, когато те заболи. Нямат. Твоите усещания са това, което те кара да разбереш какво е това. Или както казваха старите арменци, огъня гори там, където падне. Настрани не е така. И никой не го засне, бе, човек. Няма значение. Как няма значение? Има. Тази риба е за телевизията, сега ще се я падиш пак. Да, слушай. Тази си отива, защото не е. Сигурен съм, че приятели, които не гледат в момента, ще кажат, да бе, Гари, чакай малко, сега ще чакам малко. Но ще има и такива, които като нормално си прескачат през ченалите. Всъщност, моят приятел Росен Донев ми беше казал нещо интересно преди години. Що преди години? Сега говорим. Ами като направя една снимка, 4-5 души да видят приятели, стига тяхната преценка. Край на краищата, както преди малко тръгнахме да си говорим, от просветените стига. Или от посветените. Толкова стига, не е задължителни работи в изкуството, няма. И това му е най-хубавото. Няма.